Мърди ми, айде, трябва да плетам. Я, батка, не е вам жива сила. И сите ми викаат, браво, бе, Тошо, алалнека ти е, тоя е муж. Па тоя е муж, ебата е, неке гледам у такмицу в ефтина струя. Холандия, Енглеска, нешо, Холандия 2-0 водела, як штик, разбираш. А у живота в батка, ке налеташ на типови, шо им редуваат жените и шо немаат своя я. Я такви типови батка презирам. Тоя се папучари и я много ги мързам, разбираш. Бе, не може она мене. Амри, мърдни. Е, батка, рецимо, яко взимам да пеглам. Не смее да ми писне. Само ки гръзна муна, си го взима делинското, свитка опашка, седна и гледа телевизия, шо ке прави. Абе, я не съм ми рекол сто пъти. Ти се меша на тебе, кога гледаш спортски преглед? Не. О, на мене. Я, батка, на жена и пружам све. Али най-више ме нервира кой пружам веш и кой ми се меша у щипки. Е, хвала щипки. Да, да, едно. Да, и се дига, да. Да, да. Маче, айдете со комшиката, напите се кафе и не ви се мотаю кой нов, да? Е. Она мене. Я, батка, стварно не можам да сватам жена ми, како може да го фати оној буљаш за швалер. И дужи 200 марки 3 месеца, бе. Много е наивна. И после она мене. А типот... Збора дека ја секој се веле со пенјуар, идам да купувам млеко. Абе, кој купува млеко денес на Савајле? Ona mene. Капетајц!